Здравейте всички, дебоксирам, аз съм Minecraft Dawn of War и днес правим моят втори епизод на поредицата ми на The Simpsons Hit the Run. И тази мисия е тук да вземем някой итема от това за Ned Flanders. Сега една косачка е тук на завоя и ще се постарая да карам по-добре. Тук ли сте? Тук съм, това винаги. И тук при мен е Тишо 98. Тихо е. И баси хората. И сега трябва да вземем нещо от този идиот. Следващото нещо, което трябва да вземем, какво е? Някакъв стол. Опа, обратно. И Хомър поудява, пак спи биричка. Дъщеричка там ли си? Там си. Дъщеричка е. Тако. Ето го стола. Стига си са лгавели, това са... Момент, той пак ми беше писал на лично в скайпа. Кобе дъщеричка е. Дъщеричка. Кобе кедевче. Виж това, бе. Ще прата един линк. Колата на Хомър наистина направих луда. Въй. Тая кола... За мен аз закам. И Хомър е надъхан. То смешник ми праща някакъв. И сега трябва да вземем някаква мания от тук, не знам каква е тя, да е тук. Снима ги пък го бити ви. Как ще го вземем това е? Как ще го взема това е? Бутона. Айде, бих 59 го снимали. Аре бе! Бе, много тъпо нещо. Омага е! Що се дигаш бе? Ай сега се дигни. Некъв скер. Уоу, тъпотия и половина. Да, бе. Так знам. И сега дразня, защото мисията ми бяга тук. Най-накрая взех го е. Играта се е пала с мене и сега още ли има. И да, докато стигна до тази мисия, това ще бъде. Надявам се лигавнята ви да ви харесва все пак. Това е втори, трети клип. И това клипчето става малко дългичко, тъй че нищо няма... Аре, тая мисия няма ли изпълняване? Отиваме до Ned Flanders. Опа, не е в колата, бе. Сега ще свърша клипа. Само да... без да исках на екскижен му забрани в коментари. Добре, това беше от мен, Minecraft Dawn of War, извинете. Дано ви е харесал клипа и чао! Тук при мен бяха Тишо 98. Чао! След малко я ще заснема.